Здравейте, уважаеми дами и господа! Темите, които бях споменал в предното видео, в момента преминава по пешеходната пътека на Централната автогара, ЖП гарата в София, както и частта автогара, посока, това е център. В момента сме наближаваме и княгиня Мария Луиза по пешеходната пътека. Така, започвам назад напред не случайно, защото тук са централните точки относно на сухопътния транспорт на столицата София. Същевременно преминавам моторно превозно средство отляво, масов транспорт, продължавам напред, също оглеждам и другото, но трябва да се оглеждате по начин, по който ще констатираме един бърз анализ от миналото. Положението е, да кажем, пете фамилии, един българ винаги е пете фамилии, аз по правилен начин го казвам, но не за всяко нещо да дълбая нещо, което е неприятно за хора. Така, темата е, последната тема е етика и право, което е свързано с възстанието на човека. От гледна точка имаме ли право на дрес-код, цяло да имаме право на мнение до къде може да стигнем. Може би да стигнем нещо, което добър хранителен режим, но не хранителен режим, просто добра храна, балансираща, трябва да избегнете, примерно, един съвет от мен, едни излишни разходи. Храната, която и от социална гледна точка, която ви кара да се чувствате по-здравословно пресни, по-свежи, за по-дългосрочен живот, по-щастливо семейно, не семейно продължение на живота ви. Това е един отговор. Други отговор относно дрес-код. Дрес-код означава, че и за мен се отнася също. Аз съм в спортен вид. Като цяло не, най-често се обличам в официално спортен вид и официално класически вид. И модерно също. Сега съм в спортен вариант, масов дрес-код, носно облекото ми. Това е, всеки има право. Моят съвет е да сте по-свежи, по-цветни, по правилен начин, според това, което сте. Пък ако искате да промените, трябва да си промените визията. По случая това, което казах за дрес-кода и в бизнес, аз не взема отношение само в моята компания. Не знам как го нарекат, тъй като е много сложна структурата ми в груп W. Тя е НПО, банка, банки по-точно, много банки съм създал в последните 5 дни. То това ме е, като ученик, така бях почнал много голям бизнес, но знаете, за жалост, реалните средства, моят съвет е да правите нещо, ако направите по начин, по който да апгрейднете нещо, което сте направили по единство на финансови средства. Аз всъщност съм почил горе в мрежата, в централата на Corporation Union, по начин, по който трябва да се измести в дясно на пешеходната пътека, не там, където е велосипедиста. Или какво исках да кажа всъщност? Исках да кажа, че като нямате финансови средства, винаги може да моделирате нещо, но не да е тип компютърна игра. Трябва да е свързано близко до реалността на окото, в смисъл реалност. Примерно имате нещо там, където живеете някъде си, показвам абсолютно всяко нещо по този начин и разликата да е в мрежата, но там е много добра графика. Да го знаете това нещо задължително и това е ваш плюс. Това е моят съвет. По този начин ще се успокоите ведро. Аз примерно така съм си изградил моето здравословно балансирано дългосрочен живот. За щастие, че не можеш това, което си го направил. То е реално, нормално, но реално, буквално да го построиш, трудно ще стане това нещо. Разлика е, че в момента съм в строеж, така да ви го кажа, но иначе е направил. Не е проблем да го направя, не е свързано с едно дете. Детето винаги ще има една детска ръка, но не всички имат ръка, където то зависи около хората, които са около вас.
При мен аз съм малко по-различен в, с хората около от моето обкръжение. Аз лично винаги гледам сам да изграждам по правен начин, не само на, нали, основата от образованието, разликата от вас самите. Относно дрес-кода, прощавайте, аз понякога седя като човек, който чака да има и тук нещо, но няма го коментирам това нещо. Да, между другото, това е един минус на Столична община, където трябва наистина да се изгради още продължението, но за жалост дори мога ви кажа, че сложно е да се управляват служители, които са всъщност не хора, програми, които роботи, айде да ви кажа, софтуерни роботи, служители. Роботи, служители, софтуерни. Както е благозвучно, аз в момента толкова много термини използвам за служител. Робот, софтуерни роботи, служители, да ви по-лесно. Но това е вътре в програмата, реално погледнато. В програмата, която аз съм се... Това, което аз съм го създал като цяло самата компания, корпорация, компания, НПО, всичко какво се сеща. Това е като международен, примерно, сега ще ви дам един пример. Мути, голям конгломерат икономически, тези, които сте ги гледали, най-мощните свързвания относно хранителен производствен, Coca-Cola, примерно, стандартно. Примерно някаква марка автомобили, примерно нещо грамадно. Но то е само в окото на зрителя, възприятието на човека. Казвам го по този начин, защото аз съм, самото ми образование е такова, че не мога го приемате буквално, а трябва възприятието на мозъка ви да го възприема по начин, по който дори хора от медиите също го обяснявали това. Хора от медиите също го обясняли това нещо, което е много важно, дори спомня от миналото, преди 5-6 години са обяснявали канени гости от други медии, които са обяснявали как трябва да възприемиш мозъка ти, дори окото ти, зрението, как да възприемиш нещо, което когато казвам нещо, кое е нормално, кое не е нормално, много се извинявам. Просто и това се е случило по студия. Момент състояние. Спрямо колегите. Собствени сте на други медии в Нью-Йорк. Това, което го направих, това е носен секрет, което е нормално. Не може човек с различен здравен статус да има нещо по-различно. Така, да не излизам от контекста на това, което съм казал, продължавам за темата за дрес-кода.